Dota 2 и днес сме в Evil PvP. И да, или Fly PvP, както там се казва. Защото в чата пише едно, там като си добавиш сървъра пише Evil. И да, и това е едно малко ревю. Да напишем да каже хай на YouTube. Ето това спавна още не е направен напълно. Тук е Enchanting. Тук са животните. Тук ранкове. Нека да отим на Warp Enchant, защото той сигурно е Warp End. Това е Warp End, не съм ходил. Познат ми е много. Speed, Strange, Night Vision, Poison. Те сигурно са регенки. Invisible. Да. Надявам съм се чувам или нещо по-тихо, сигурно се чувам Warp Event. Ето вижте, пише Evil PvP. Да, Warp Event, като има още честове даже. Изяли са тортици. Опа, тук има някакви айтеми. Какво такова? Да, това е Warp Event. Лав Недър, сега ще ми лагне. Ето. Лага беше по-малко. Чум гаст. Къде се? Чум го някъде оттам. Много гадно се чу. Да, това е Warp Nether. Следващия Warp е Warp PvP Arena. След това и Warp SM сигурно, който още не е направен. Добре дошли на Warp PvP Arena. Приятно PvP. И то пак е фенда. Даде. Хубаво е, яко е, ма сигурно няма се бият много хора, защото от енда изглежда по-яко. Сега отим на Warp SMS. Подготвил съм и още нещо. От като смята нещо. Комята годинки. Да, аз ще взема малко. 13 коринки с 13 коринки. Това сега да скочи напред, аз ще го килна. Аде. Добре, лак. Гши. Той чата бил. Тук не дейте скача тя когато. Сигурно вече са го правили, защото долу има PvP и няколко пъти ме убиха, ама както и да е. Да, значи това е старт. Мисля, че това от старт, това тука. Тези полшънки, енчантни боталите. Този лък, този меч, пържали малко имаше. Там една годинка, тези инструменти, малко стрели. Това е кит PvP. Protection, единичка, мреки, миничка. Това е лъка и меча. Пак същите полшънки, мисля, че тук ги имам. Да, херо тук намерих на змята. 3 годинки. И там стрели. Добре, тук какво пише? Бъдеш ли? Долу е PvP, долу е PvP, долу е PvP. Добре хора, надявам се да ви харесал клипа и ревюто.
сигурно след още 10 съба. Да, то всъщност или 10. Аз мисля, че вече имам 21 на 30 съба ставам. Казват, че може да станем ютубър. Да ги направим скоро. Влизайте в сървъра, изглежда готино. Съцъка тук. Много е сървърчето. И да, надявам се ви харесало и ще се видим скоро. Чао!